Nice. Става нощ ли? А не. Окей. Той часовник е бънт, май. Ага. Май часовника нещо е бъгнат. Часовника ме лъжи. Ме вземе с дървото. Тук е едно за копъра, тук е едно за айрона, тук е едно за голда. Това не знам какво е джестер блок, я го провериме. Не е фо. А, час пер блок, фо се правят. И какво се прави с това? Сигурно си е за декорация нещо такова. Какво да сложим се? What the fuck? Чек сега забелязах, че го имам. Iron sight, sharpness 2. Окей. Добре. Това не го очаквах. Искам всъщност да видя как се прави web. Where? Абе, да напишем просто. О, боже! Боже! Както казах преди да са, преди бях толкова грубо прекъснат. Джунгл, това са за поушенки, искам си направя шелфове. Не фобеш това. Tools. Айго. Oak tool rack, iron и wooden slabs, достатъчно лесно. Имам тук някакъв iron дед. 5 iron би трябвало да ми стигне за някакви ракове. Така. И тук ще е, примерно да кажем, че ще ги слагам тук. Ще сложа, да кажем, не, меча не. Сложим сайта тук. Някакво друго нещо, примерно. Не. Диамантната кирка не, ще слагам някакви тук оръжие, дед. Няма ни трябва много. Ще направя и за разните ми пикаксове и такива работи. Ще трябва да се организирам яко, сигурно извън камера ще се организирам, защото много време ще го правя. Искам да видя това ли беше честа, да, само да извада. Найс, си изкихам гъза. Добре. Къде извадим и тия книги? Един тон книги. Пънче едно книги много имам. Шардове. Ще я звучам бъдно. Найс. А, имах и Emerald. Да. И това, това. Ще сложим ледера, се смелтва, ще
Махна половината неща, тия няма ми трябват. Майко, имам два пълни честа почти с неща. Окей, да сложим това, да се смелтва, примерно, къде е. Така. Не имах тук с някакво свободно място. Добре, за сега мисля, само трябва да оправя това и ще приключваме само да си взема Сенда и клея. Къде ми е клея? Ево клея. Имам си играла в чантата. Найс. Така, сега. Хо-хо. Вече ако не ми стигне. Вече само трябва да правим нещо. За по-бързо имам толкова много печки. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Така. За по-бързо. Би трябвало да ми стигне вече всичко. Добре. Така видим да има направи някакви брикове. Ще може. Така, хубаво ги сложим там. Този смелтър е важен, защото ще мога да си правя някакви много хубави неща, ще видите какви. Така, 3 тук. Тук даже не съм сложил. 5. 8, найс. Зомби. Не, няма как да си се спална тук. На вратата ли ми тропаш? Лес! Ей, йо, спайдер, ай! Окей, да приключи. Не, трябва ми само още едно. Така. Нека го направим това едно, да го сложим и набързо да видим какво трябва да правим, защото съм минал вече час. А книгите ми е на... Да, трябва ми да вия. Така, сега... Така, трябва да правя тия работи. Окей, бриковете ги направих. След това, смелта ли контролер, трябва да направя нещо като фърнес. Окей, след това ми трябва смелта ли дрейн. Значи ми трябва общо 14 21 25 29 35 37 40. Към 40 ми трябват. А, още ми трябват. Майко ми, ще ми трябват много. Много такива ще ми трябват. Добре, докато това се прави, нека направим още малко. Ми трябва повече сенд. Аз ще с деленето не стави.
Балъците умир... What the fuck? Аз... Окей. Си ме привляква отвънка. Така, сега. Какво беше? Значи, контролер. Че, той може даже снимка да видя как. Значи. Вау. Ре, контролер. Нещо да дрейнва там, явя. Така и така. Поначе, да, тия, две от тия ни трябваха. И... Да, и тия ми трябваха. И чай савия. Така, че това ми прилича на това, окей. Окей, значи това ще го слово по средата. Трябва да е много напреде, нали така? Не бе. Да, едно напред трябва да е. Аглите не са задължителни. Трябва обаче да го запълна. Омага, много работа. Изключително много работа да трябва тук. Поне да направя два такива камъка, плиз. Един от тази страна. Не бе. Един от тази страна и един от тази страна. И... Чай се. Така. Ти сериозно ли? Как се спамват тука, бе? Все пак... Не е нормал. Добре. Сложим това тука. Ще ни трябва още едно такова. Боже, много неща. Виждате, че трябва за този смелтър. Много ресурси, много нерви, много гравел особено, много сенд, много... Всичко по-много. Така. Добре. Сега. Какво друго ми трябва? Това нещо. Тук е някакъв блок. Има е това? Така. О, трябва да смятам малко. Ей, тамън ми свърши сенда. Стъклото е по избор, не мисля да правя стъкло. Нямам ли сен тук, бе? Ще трябва да излезна за едно... Това даже не е сен, бе. Умри, бе, октопод. Абе, и без това... Нека събера малко сенд. И клей. Докато съм тук, има клей, шоме. Нямам дърт в мене. Не. Така. Аре бе. Окей. Още сенд. Найс. Сега. Добре, 18 сенд. Би трябвало да ми стигне за... Шибани стъкла за... Тенкъри или още какво ли не.
Are 1 cent. No, един glas. Are един glas. Бързо! Над един час сме. Така и така. Доколкото знам, трябва да сложа в това лава, обаче нямам кофа от лава за момента, затова няма слагам нищо. Ще трябва обаче да направя повече такива брикове, за да го ограда. Не е нужно да ограждам ъглите. Чакай, колко ще ми трябват? 1, 2, 3, 4.